Почна да снимам. Моите клипове са най-яки. Ти ще се снимаш с моби за нас, няма моби. Ей, брат, ще снимаш? Да, аз ще държам. Аз. Да. Здравейте хора, аз съм Дявол Про. И днес, от днес нататък, Гледай към камерата. да, знам. И днес, в моя канал, ще снимам поредица от клипови предизвикателства с моите приятели, Zenty 00, Hefside, Dark Steam Pro и други. Ниба 11, Crafter God и Monster, ако сте го гледали. И това беше за сега, очаквайте. И Арфа 08, разбира се. Его е там. Той снима от за ZNTV, по-точно за мене, Да. клипче, защото аз снимам. Нали хора? И ето камера в камера. Вау! Вау! И това ще бъде този епизод. Не. И още. Да знаете, че този, който до сега видяхте, е в танцова група и има гаджет. И моля ви се, цъкайте палец нагоре, защото ако неговия рейтинг на този канал или моя спадне, тя ще набамни. Хайде, чао. Хайде, чао.